Не улита, брат! Вижте го Верото, бебате, вижте го Верото, бебате, виж го, вижте го Захари, бе. Искам да ви кажа, че мега яко. Захари, нали Захари, нали Захари, 2-3-3-3-2-2-2-2, или както му е това. 2-3-2-3-2-3. Ооо, регатите. Ще отидем да ги видим. Искам да ви кажа, че трябва да си намеря камера, с която да снимам. Защото най-вероятно трябва да викам, за да ме чуете. Искаш ли S7H, мадия? Няма нужда S7H, fuck you, брат, живота си продал дроба за този S7H. Когато си с големи крака, ти няма нужда да влизаш в са, само погледнете, всички се опитват да оцелеят. Fuck you, аз съм Don't Fall. Ark Survival Evolved. Водата между другото става за къпане. Водата е добре. Водата е добре. Кения, do you like our seaside? It's a seaside. It's a seaside, motherfucker. Okay. I'm not gonna go catch the ghost one. Yeah. Трябва да си изчисти ръката. Okay. Let's go out, man. Пичове, ще отидем до лодките, всъщност то не е толкова далече. О, морска гара. А тя морска гара беше тук, бе. Да. Да, бе, много далече, брат. Бежа в плаша или... Е, оттам ще отидем. И така, отиваме до лодките. И така, пичове, пис. Say something. Do something. Do something. Do something, man. Съпро. Е, те, да, ама те всъщност... Да. Ето той един май мога се изкара от къда, да той си върви. You can drive this shit anymore. Yeah, you can. This one you can. Yeah, you can drive it. You can drive it, man, in Bulgaria. This is way before... They just move out, they just pull out the window and just drive it. And the cheap concert. And the cheap concert. And the cheap concert. There's like nobody here. And cut. Така, искам да видите Аллаху Акбар автобусчето. Това е Аллаху Акбар автобус. This is Аллаху Акбар. This is called a bug boy. What the fuck? А тук има някакъв дрон. It's a fucking drone. Oh, wait. Между другото, мисля, че това е тоя, той струва около $1,500. Това е това с камерата. И... ще минем назад. Да, човек, това е много голямо. Абсолютно, човек. Дай да стигнем до края и да таковаме. Обаче най-важното нещо е Аллаху Акбар буса. Аллаху бус. Аллаху бус им пекс, брат. Здравейте, машини. Ние сме в Военноморския музей във Варна. Тук виждате чичови Захари, който... Багажа ми стои от тях. И в момента с Гения обикаляме. И оу, шит, ще да... Дивидай, almost fell. Обикаляме из Военноморския музей. Той е мъничък, обаче е хубав, на мен ми харесва. Това всъщност е Корка Роли, който не знае, това е... Това е... яхтата, която за 201 дни е обиколила първото българско околосветско плаване, доколкото знам. То е направено от... Забрах как се казваше точно семейството. Потърсете Корка Роли, ще видите историята, много яка. Така ние ще разгледаме и след това ще си отида в къща, ще видя баба ми и ще си тръгна. Holy shit, това е голямо. А това наистина е много голямо. Това е огромно, човек. И така, машини. Захари ми подари League of Legends тениски, която ще нося, докато записвам клиповете най-вероятно. Няма да играя лига. Just say. И така, машини.
ще ви оставям. Ако идвате във Варна, елате тук. Входа е 5 лева за възрастни и 2 лева за деца. Много хубаво е. Елате, има интересни неща. Може да е малко, но си заслужава. Трябва да имаме повече такива музеи. Да се показва красотата на България. Извън природата имаме и доста исторически неща, които можем да покажем. И така. Ставам ви, please the fuck out. Вижте Чичо гения, който гледа. Вижте го. Оставам ви сега. Ще се видим до вечер от летището. Peace! Аз не снимам! What the fuck? Веда, какво става? Е, са почнах да снимам, да. You're not even filming. Motherfucker, man. I'm sure fucking camera guy that you are. Holy. Ай, сука, блад, пауъра. Сега мето се играй CS. Сука. Ако с този, с това видео съм ви надъхал да играете CS, ударете по един лайк, моля. Влезте с P90 на суките. Вижте каква тежка сука. Това е голяма сука. Абе, това не мога ми влезе в камерата. Това е голямо. Каза тя. Ще го вена такъв е гангстър, бата. Това е голямо, каза тя. Ами, добре. Holy shit. Какво пляскаме, не разбрах. Какво пляскаме? Сега гледаш, се взривява, брат. И ние сме тука копали. YouTube money. Не, PewDiePie Simulator, by the way. Трябва си говорим за PewDiePie Simulator. Ами... Аллаху Акбара. Аллаху Акбар, Вената. Гледаш ли във Варна? Вена, ще направим като това Follow me. Вена, какво става, бе, брат? Има нещо много рускини, от корабите някакви много яки слизат. Има, аз гледам. Може да не е legal. Така за тебе, да. Как идвал, да. Искам да ви кажа, отменяме пара за песента, наде. Мислих да правя на тако. Сега се разходим с Вената, почуя. Подолу. Ще си кажем по някоя дума. След това той ще ходи да ви стримва. Ние ще ходим да ям мусака. След това летим за София и правим тести на зала. И да. И лягам 6. И се връщам отново в кочената гения. Motherfucker. Чичови Захари, бате. Най-големия. И чичави Вената. Peace the fuck out. Вена. Искате ли да видите варненските котенца? Не те с котенца, видите ги другите котенца. За кого си мислите перверзница? А искам да ви кажа, че това ще го направим на... Това ще ми е тъмнело на блога.
Варненските котенца. Варненските котенца. Искате ли да видите варненските котенца? Чичо и вената, изрязан с една корона. Ой, как се усмихнал мазно. Мистер Гения. Tell me how do you feel, man? How do you feel? Tired? Tired. We're gonna eat moussaka now. Sounds good. Sounds like moussaka. Moussaka sounds amazing. Motherfucker, the little bitch. Аре, бе. Вижте, ето, тук има тежка щангиска, както иде. И така. Ай, вената реши да се обърне като пълен салтак, за да ви погледне за кого говоря. Ех, вена! Изложих са камера. Ай, братле, мисля ли да кажеш нещо за своите милиони почитатели? My name is PewDiePie.